Проектобюджетът на Държавното обществено осигуряване предвижда 523 лева минимална пенсия за стаж и възраст от 1 юли. В момента тя е 467 лева. Има ли достатъчно средства за увеличението? Ще ни каже сега Мария Минчева от Българската стопанска камара, която е член на надзорния съвет, също така на НОИ. Здравейте! Добро утро! Сега вчера имаше една среща, така да кажа, договорки, разчети. Какво се случи и какви са вашите забележки? Имате ли забележки? Вчера имаше заседание на надзорния съвет на Националния осигурителен институт, който всъщност е органа, който пръв започва да разглежда проекта на бюджет, когато стартира в нормални условия бюджетната процедура. А сега като резултат, това, което е интересно да кажа, че надзорният съвет утвърди проекта на бюджет. Вътре този надзорен съвет е съставен от равна квота между държавата и социалните партньори. Държавата традиционно подкрепя това, което, разбира се, се предлага от министерствата. От социалните партньори Българска стопанска камара и още една работодателска организация не подкрепиха проекта на бюджет. Един от двата синдиката също не подкрепи проекта на бюджет, разбира се, с различни мотиви от нашите. Причината сега първо какво предлага проекта на бюджет. Проекта на бюджет предлага запазване на всички параметри, така както са утвърдени за 2022 година, т.е. там няма някаква изненада и се предлага едно осъвременяване на пенсиите от 1 юли 2023 с 12%, което също е предвидено в Кодекса за социално осигуряване, така че ние претенции към структурата и съдържанието на бюджета нямаме. Това е така нареченото швейцарско правило. Швейцарското правило, да, което е 50% от ръста на осигурителния доход и 50% от ръста на инфлацията за предходната календарна година. Това, което нас ни притеснява, всъщност, миналата година се извършиха, знаете, редица корекции в размера на пенсиите, което всъщност тази година доведе до един много голям ръст, около 23,6%, близо 24% има ръст на разходите, които са предвидени за пенсии. В бюджета на Държавното обществено осигуряване фонд пенсии взема така една значителна част, близо 90%. Тези 23% всъщност са над 3 милиарда и половина лева в повече, сравнено с миналата година. Какво ви притеснява, че няма да има достатъчно средства, така че да се изпълнят тези плащания? Това, което ни притеснява, знаете, преди няколко седмици Министерство на финансите анонсира, че ще имаме около 6 или 7% дефицит. При равни други условия, запазване на всички сегашни разходи, които имаме. И дори се предложи така наречения данък свръхпечалба, който да бъде еднократен, с който да осигурят някакво финансиране. Около 2 милиарда се предвиждаше да дойдат от бизнеса. Вие обаче сте категорично само против. Съвременяването на пенсиите от 1 юли би бил в размер на 1 милиард. Всички други увеличавания от миналата година са около 2 милиарда и 400 милиона. Ние казваме, че не сме виждали държавния бюджет, защото от 21 милиарда бюджет 11 милиарда са, т.е. приходите са 11 милиарда, разходите са 21 милиарда за пенсии, за фонд, за бюджета на Държавното обществено осигуряване, от които само 10 милиарда идват от осигурителни вноски. Ръста, който се очаква тази година от осигурителни вноски, е също малко над милиард и той се дължи на увеличената минимална работна заплата. Знаете и ръста на заплатите за педагогически специалисти, който да е равен на 125% от средната заплата. Сметките категорично не излизат с 10 милиарда. Това не е нещо ново. Новото обаче откъде ще дойде това доплащане. И всъщност ние вчера не сме коментирали параметрите на отделните плащания, ние коментираме системата като такава, защото при нас ние живеем година за година. Да направим този бюджет, сега да решим някой проблем на хората. Пенсионната система е една система, която се нуждае от дългосрочен поглед. Малко кърпим всяка година. Кърпим всяка година и за нас това е един сигнал, който ние искаме да дадем към политиците, да имат системно мислене и системни предложения за решения, как ще се финансира в бъдеще пенсионно-осигурителната система. Защото предложенията на синдикатите са в това да се увеличава размера на осигурителните вноски,
както на минималните размери, така и на максималния осигурителен доход. Те имат една екзотична идея от 3400 лева, която е в момента, да стане на 5400 лева, но всъщност те не представят някакви разчети. По наше виждане това е, как да кажа, буря в чаша вода, която ще създаде напрежение в една малка група хора, които ще плащат по-големи значително осигуровки, но не решава никой проблем на пенсионно-осигурителната система, дотолкова доколкото, ако ние разчитаме на осигуровки, всъщност трябва да има хора, които да плащат. А знаете, че демографските тенденции в България са изключително тежки. Може би най-тежки, отколкото са в цяла Европа. Тоест тенденцията за напред е да намалява броя на хората, които ще внасят вноски, да се увеличава броя на хората, които ще имат нужда от подкреп. Това е причината ние да не подкрепим. Ние не виждаме цялостната картина, не виждаме и някакво усилие, което, разбира се, не го очакваме от служебното правителство, но това е нашия сигнал към политическите партии, че този разговор трябва да започне за устойчивост на системата и въобще как отделните елементи ще бъдат финансирани, така че да се осигури адекватност. Струва ви се несправедливо, че тези, които изкарват повече и имат повече средства, ще трябва да плащат на по-бедните. Така ли? Понеже осигурителен доход от 3-400, ако се увеличи, това означава тези, които са по-богати, пак да помагат на по-бедните. Това е солидарността на системата. Това, което казвам, че броя на хората... Има граница все пак, нали? Броя на хората, които плащат тези вноски, целият им доход да изземете, пак не решава нито един проблем. Това е популизъм. Това е сигнал, ето вижте сега вие, които нямате, ние ще вземем от тези, които имат. Но това не решава нито един проблем и ние не желаем фокуса да е там. Ние казваме, има огромна дупка в бюджета. Ние знаем очакванията на хората за достойни доходи, само че не е благоразумно тези доходи в дългосрочен план да идват от кредити, например. А тази дупка в бюджета може ли да се запълни с данъци? Тя в момента така се запълва с данъци. Не е ли опасно за хората и напрежение да има, ако вдигнем данъците в тази ситуация? Ами ние в един момент на къде сме тръгнали? Значи тук много често слушам, че се говори за политическа отговорност. Не виждам как се носи тази политическа отговорност, като доскоро ни обясняваха как ние можем да вдигнем всички социални разходи и да спазим 3% дефицит, ами само година по-късно това не е факт. В следващите 2 или 3 години ние ако продължим по същия начин да се държим като богати, без да имаме тези средства и да разполагаме с тях, къде отиваме и как се носи тази отговорност? Нали? Тя да не е само на думи, ние сме като много мерки, отговорни. Да. Като мерки за бюджета и кога реално ще имаме такъв бюджет за тази година. Близо в комисии, там ще се обсъжда дано се вземе най-правилното решение. Той не е оповестен, за да влиза на комисии, така че те първо ще го разглеждаме. Да, първо идва при социалните партньори в Националния съвет за тристранно сътрудничество. Там има комисии, в които ние го разглеждаме. Работодатели и синдикати. След това вече се внася, одобрява се от Министерския съвет и се внася евентуално в парламента. Добре, благодарим ви много за този разговор.